Така, чудим се дали въобще жена се виждал. Ти, бамо, развиваш ли се копеленце мръсно или болък смотъл за дръсеняк? Толкова ли е просто да видиш жена и да не беше на жена или момиче? Глупав ли си се правиш на малумен на човек? Казах ти бе, майн, от не, септември, то, значи от ноември ми почна полове и живот. От ноември почнах да еба проститутки, момичета и така нататък. До сега, значи, ноември, декември, януари, февруари, март, април, май, юни, юли. 8 месеца не съм спирал да чукам компаньонки и проститутки. Дали съм виждал жена? Е, кой няма да виж жена, бе, човек? Имам си пари, плащам хи, отивам хармали, плащам на проститутката, изчукам и готово. Отивам с Велинград също по същия начин. Намирам се, избирам се, плащам хи, ева, седи и точка. Люмет също. Отивам, намирам се, плащаме на кола, отивам до Люмет. Закарат ме и плащам на колата и седи, ева. Толкова ли просто е? Не съм видял жена или че не си видял жена? Действенико. Аз за разлика от вас действам по въпроса. Няма цял живот тук да стоя под къщи да дигам и да взимам добавки. Няма да давам пари за добавки, за глупости. Тия пари, я ги давах преди едно време за добавки и за анаболи. Сега в момента ги давам за курви и за пиене. Ходя по проститутки и еба всяка вечер. И си пия всяка вечер. И съм се чувствам много по-добре. Чувствам се по-оплеплет, свеж, много по-добре. И не съм някакъв здрасеняк от вас, който ми е бе. Съжалявам, моето момче, аз ми стоя на сухокура, ми иска да е намазно. Разбираш ли? Мина времето, когато лъсках бастуна. В момента съм ебач и еграч. Ти ми просто майче ми завиждаш в момента, защото ти се сдигаш там гирички, тя пък аз се чукам, аз ти дигаш на лежанката там, тия штанги, па аз се дигам момичета на лежанка с една работа. Дигай си там штангите, аз си дигам си клатя момичета с кура, па ти се дигай там мръсните штанги.